сцената. Госпожо директор, позволете ми да представя випуск 2007, първи европейски випуск на нашето училище. Комендант Цолев. Уважаеми колеги, да посрещнем знамената група, която ще поема щафетата от випуск 2007. Пак на крака, ако обичате. Смяна на звената. Предавам знамето на Сол Георги Измирлиев, чувство и неопетнен, като заинствам въпрос. Приемам знамето на Сол Георги Измирлиев, се заклевам да бъде чувство и неопетнен, като заинствам въпрос. Колеги, ученици, верно, да изпратим нашата знамена група. Юнаци. Време е да дам думата на директора на нашето училище, госпожа Светла Драганова. Уважаеми колеги, скъпи ученици от 11 клас, днес сме се събрали тук, в тази съвсем нова конферентна зала, за да изпратим нашия първи европейски випуск. Уважаеми абитуриенти, скъпи момчета и момичета, скъпи наши приятели, днес ние и вие сме тук, за да кажете с Богом на училището. С Богом на училището, в което учихте, но не с Богом на учителите, които ви учиха. На учителите довиждане. Довиждане до септември, не ако, а когато станете студенти. 4 години минаха от 15 септември 2003 година, когато ви посрещнахме на двора на училището за вашия последен гимназиален етап. В тези 4 години, заедно с вашите учители, вървяхте нагоре по стръмните пътеки на знанието, за да може сега, овладели върховете на сегашния етап, да кажете със самочувствие: аз ще бъда кандидат-студент. С гордост и със самочувствие, защото това е предназначението и целта на това училище.
да прави своите ученици студенти. И ако сме били прекалено взискателни към вас, ако сме упражнявали прекалено голям контрол над вас, то е било от едно единствено чувство. Чувството на обич. Бяхме длъжни да опазим живота и здравето ви през тези 4 години, за да не поемете по лошите пътеки на порока. Бяхме длъжни да ви дадем знание с качество, за да можете днес да имате удоволствието и самочувствието да се наречете бъдещи студенти. Но в тези 4 години имаше и друга страна. Тези 4 години вие всъщност скъсахте с детството. Тези 4 години започна младостта ви и аз пожелавам да е много, много дълга, защото човек е толкова млад, колкото младо остане сърцето му. В тези 4 години се родиха мечтите, поревите, любовите, приятелствата. Характерните неща за младостта. В тези 4 години се родиха мечтите ви. Аз ви пожелавам да следвате мечтите си и никога да не се отказвате от тях. Да вървите напред и нагоре. Там са мечтите. И на човек му трябва много висок ръст, за да протегне ръка, да хване мечтата и да я реализира. Мили момчета и момичета, аз ви пожелавам, където и да се намирате, дали в България или извън пределите на България, да пазите чисто, свято и неопетнено името на нашия патрон и да се гордеете, че сте били наши ученици. Пожелавам ви никога да не прекъсвате приятелствата си, защото няма по-ценно нещо от приятелството. Търсете се, намирайте се и си помагайте. И накрая искам да ви пожелая това, което всеки родител мечтае и пожелава на детето си. Вървете напред и нагоре. Настигайте тези, които ви изпреварват. Изпреварвайте ги, бъдете водещите и никога не чакайте изоставащите. Така се реализират мечтите. На добър час, скъпи наши ученици, див живот! А сега и най-малките ученици, децата от подготвителната група, ще поздравят Катите и Батковци абитуриенти. След 12 години ще бъдат